Хайде сме в Калофер, конна база Странник, за да прекараме 2 часа от деня, яздейки, забавлявайки се и заобиколени от прекрасните Чингис Хан и неговата майка Тайна. Останете с мен! Добро утро, братлета! Отиваме да яздим. Той не купил кафе, хора. Вижте го. Купил си ми кафе. Благодаря ти. Капучино ли е това или мляко с кафе? Мляко с кафе, защото нямаше нещо капучино в машина. Добре. Водичка. Благодаря. А закуска? Не. Добре. Смисъл. Да, това е Osmo Pocket. Здравейте. Здравейте. Нина, само с приятен ми. Ей! Ей! Та кученце се казва Тайна. Вижте я! Здравей, Тайна! Много си сладка. Ой! Мики ли се ушаците? Маля да те вземем на нашата котка да си играете за... Информация за всички вас. Това е кот. Добре. Сега към коня, където да се намирате, винаги се доближаваме само от към глава. Никога не го пипате преди да му се обадите. От тази страна, примерно, никога. Да. Така, качването на коня винаги от лявата страна. Тук в случая, за да се качите на седлата, има къде да се хванете. Поставяте левия си крак в стремето, отскачате и се набирате нагоре. Много яко, хора. Планина, природа, гледки, слънчетата са много яки. Е, супер преживяване, наистина. Много е зареждащо.
беше ездата? Страхотно. Беше много яко. Наистина беше много яко. Препоръчвам, ако някой не е бил, задължително да отиде. За какво ми е това? Да говориш на него. Който не е бил, да отиде. Беше много яко. Разходихме се. Видяхме, запознахме се с кучето Тайна и нейния син Чингис Хан. Ще го видите на видеото, едно дебело кученце, много яко. Беше много хубаво, много приятно. Времето беше супер. Нямам оплакване. Топ. Топ преживяване беше. И аз съм много доволна. Това е моят подарък от мен за него, за имения му ден. Да, благодаря ти, Любов. Моля, хора. Казвам се Нина. Това е Тайна. Кажи давай, Тайна. Вижте! Вижте кой е тук. Мале, много е сладък. Искам да си го взема. Подаряват това кученце от конна база Странник. Може ли да те взема? Много си красивенко и добринко. Много жалище. Много жалище. Искам да живея такъв живот. Искам да се радвам на животните, искам да съм щастлива, свободна, не държа да имам много пари. Просто искам да виждам едни такива две очи, които са пълни с щастие, с искреност, с живот. Съм заобиколена от такива същества прекрасни. Готови сме се с дата, на мен също доста ми хареса. Беше много яко преживяване, много яки кончета, всичко беше супер. И сега отиваме да хапнем. Вече е 11 часа, така че ще отидем на някое местенце и аз не знам още къде е. Препоръчаха ни Бялата река, че сега отиваме там да хапнем нещо вкусно. Това беше моето първо видео в каналът ми Soul in Motion. Ако обичате да гледате пътешествия, красиви гледки, да усещате свободата и да взимате глътка въздух от напрегнатото ежедневие, тогава може да се абонирате за канала ми. Останете с мен и до скоро!